И здравейте, ще играем Plants of Zombies 2. Аз съм че обърка са. Аз съм Дафач 798. Име! На колко съм години? Ами на 12. Как да се казвам? Ами... Естествено, как се казва в това? Ето, така. Готово. Нека да започваме в този епизод. Мисля да... Чете малко. Мисля да мина само 2 нива или колкото успея, защото в момента е много късно. И... нямам абсолютно никакво време. Паре, бе! Така, започваме. Skip over, така, скипвам. Тука. Вижте, има с шапчици. Заради Хелоуин. Много ма кефят. Мене много ма кефят. Тя с такива шапчици. Тук е сложена бомбичка. Тук едно застреляне. Вижте, каубойски. Много ма кефят новите костюми. Така. Сложим едно такова и така. Сега едно е тук такова. Тук едно. Опа, бактерията ми пада. Нещо ще продължим. Добре, толкова много неща сложих и пак. Само тук не съм сложил. Ще изиграем 2 нива и това ще е първи епизод. Къде е тук? Добре, една монетка. Свършва ли? Да. Или? Не има още. Последен рунд. Бос! Не. Това не е бос. Твърде много зомбите атака! Не са чак толкова силни. Добре, направо ги оттепахме. Едно люто чошле. Така. Тук на дебелшки заговорим. Всъщност, да изиграем сега само в началото, където
ни обяснява, че да, така ще направим, защото да не отнема много време. Ще направим като предния път. Само тук ще сложа едно. Готово. Добре, има още доста, докато стигнем последния рунд. Хоп, така. Тук 3. Сега ми е достатъчно някои места и ще има навсякъде 3. Ето, че и тук слагаме 3. Сега оставаме на едно място. Ето, тук сложим на бомбичка. Така и такова. Имаме 200. Ето, готово. Сложихме стреля навсякъде. Така. Сега. Опа, ей, махай се оттам. Като убитос. Опа, станаха твърде много. Опа! Нищо, все пак победихме. Така, да видим дали това беше всичко от тренировките на смисъл там. Да! Добре, това ще е за този клип. Пишете в коментарите, абонирайте за моя канал и чао!